Здравей, Дъмп Тръкс! Здрасти, Уилафан! Какви ги вършите? Искате ли да научите цветовете на баскетболните отбори? Чудесно! Да започваме! Вижте, момчета, червеният цвят, като Cleveland Cavaliers. Дъмп Тръкс, можеш ли да вкараш? Страхотно, Дъмп Тръкс! Ти вкара червената топка в коша. Твой ред е, Уилафан. Виж, синя топка, като Golden State Warriors. Не се тревожи, Уилафан. Сините Warriors може да са пропуснали, но ти все още си в играта. Добре, Дъмп Тръкс. Пробвай да вкараш зелената топка в коша. Ти вкара зелената топка на Селтикс в коша. Твой ред е, Уилафан. Лилава топка. Тази е на Лос Анджелес Лейкърс. Добра работа, Уилафан. Току-що вкара лилавата топка на Лейкърс в коша. Точно като в NBA. Научихте много цветове днес. До скоро, приятели! Давай, давай, давай! Здравейте, отряд Toolbox. Има спешен случай в страховитата пещера и се нуждаем от помощта ви. Елате бързо. Готов ли си, приятелю? Да го поправим заедно. Благодарим ви, че дойдохте толкова бързо, отряд Toolbox. Ани макар има нужда от помощта ви. Тръктъл и Джик Рейн се забавляваха да пускат хвърчила в планината. Но имаше силен вятър и хвърчилото на Тръктъл отлетя. Тръктъл тръгна да го гони, също и Джик Рейн. Хвърчилото полетя в страховитата пещера и Тръктъл го последва. Когато Джик Рейн стигна до пещерата, беше прекалено изплашена, за да влезе вътре. Тя чака и чака, но Тръктъл така и не излезе. Тогава Джик Рейн видя хвърчилото на Тръктъл, но никаква следа от Тръктъл. Какво ли се е случило с нея? Можеш ли да я намериш, Джони? Отряд Toolbox пристига. Да помогнем на тази Ани макар. Не се страхувай. Всичко ще се нареди. Здравей! Не ми харесва тази работа. Добре ли си? Дръж се. Ехо! Пристигнахме! О, не! Заклещи се! Имам идея. Да изчезваме от тук.
Хайде! Давай! Ще се справиш! О, не! Какво се случва? О, приятелю! Ще ни трябва помощ, нали? Мисля, че ни трябва план, Джони. Защо не викнеш Уилафан? Силата му ще ни е от помощ. Техночасовник активиран! Технопол. Начало. Винаги помоли за помощ, когато си в нужда. Всичко е наред, приятелче. О, не! Може ли да ми помогнеш с нещо? Страхотна работа! Сговорна дружина! Готов ли си, приятелю? Давай! Вау! Вау! Еха, какъв скок! Добре се справихте, отряд Тулбокс. Каква задружна работа само. Сега кажете добрата новина на Джи Крейн, за да спре да се притеснява за приятеля си. Да! Какво приключение само, нали, Торч? Да пробваме по друг начин. Уху! Хе! О? Хайде, Торч! Хайде, Торч! Имаме работа да вършим! Здравейте, отряд Тулбокс. Имаме проблем на плажа. Уилафан е в беда. Строеше пясъчен замък на плажа. Но понеже му падна акумулатора, Уилафан заспа, а идва прилив. Отряд Тулбокс.
Трябва да помогнете на Уилафан да се събуди. Идва прилив. Техночасовник работи. Техноотверка работи. Готов ли си за приключения, Торч? Помощ е на път. Да побързаме! Да вървим! Страхотно място за кацане. Имам идея. Това трябва да проработи. Вау! Явно не е толкова полезно. Еха! Ето! О, не! Тук е опасно! Торч, глупчо! Време е да използваме техночасовника. Техночасовник активиран. Технопол. Начало. Ей, приятелю! Трябва ни помощта ти. Да идем при него. Да побързаме! Това е невероятно! Хе-хе-хе! Никога не вреди да помогнеш! Хе! Време е за действие! Бъди внимателен, че си силен! Ето!
Добра работа! Браво, Торч! Поправяме заедно, вечни приятели! Давай, давай, давай! Джони, Торч, Ани Макар е в беда. Време е да вървим. Хайде, Тор, имаме работа да вършим. Здравейте, отряд Toolbox. Уила Фант е изпаднал в паника. Той е при гигантското бобено дърво и унищожава цветя. Изглежда, че не може да намери подходящото. Мисля, че търси най-красивото цвете за неговата любима. Отряд Toolbox, трябва да помогнете. Изглежда, че бърза за Свети Валентин. Техночасовник работи. Техноотверка работи. Готов ли си за приключения, Торч? Помощ е път. Да побързаме! Да вървим! Отряд Toolbox пристига! О! Не може да бъде! Какво ще правим? Какво ще правим? Ти ли мислиш каквото и аз мисля, Торч? Добро, момче. Това ще проработи. Хайде, ще се справим. Вау! Това е чудесно! Хайде, ще се справим! Здравей, Джони. Мисля, че ще трябва да викнеш някого на помощ. Време е да използваме техночасовника. Техночасовник активиран. Технопол. Начало.
ни помощта ти. Може ли да ми помогнеш с нещо? Да побързаме! Хайде, Тор, имаме работа да вършим. Ще бъде страхотно! Ето го! Давай, давай, давай! Ай, чуауа! Страхотно! О? Какво ще правим? Какво ще правим? Отново справихте се чудесно, отряд Toolbox. Време е за действие! Да му се не види! Съдружната работа е супер! Здравейте, приятели! Как я карате? Искате ли да играете на фунии и да научите числата заедно с нас? Чудесно! Да започваме! Има 5 червени фунии обърнати нагоре и 5 сини обърнати надолу. Уилафант събори фуниите, които са обърнати нагоре, а ти, Билдозер, обърни фуниите, които са обърнати надолу. Торч, иди да си вземи свирката. Уилафант, като каже старт, обърни колкото се може повече червени фунии. А ти, Булдозер, като каже старт, обърни колкото се може повече сини фунии. Когато Торч свирне със свирката, спрете. По местата, готови, старт! Стоп! А сега да преброим фуниите. Колко фунии имаш, Уилафант? 1, 2... Добра работа, Уилафант. 2 червени фунии. Твой ред е, Билдозер. 1, 2, 3. 3 сини фунии. 2 червени фунии и 3 сини фунии прави 5 фунии. Добра работа, момчета! Днес научихте няколко числа. До скоро, приятели! Здравей, Билдозер! Как я караш? Билдозер е микс от превозно средство и животно. Знаете ли какво точно? Да, Бик и Булдозер. Здрасти, Уилафант! Уилафант е комбинация от багер и слон. Торч, ама че си смешко.
Здрасти, Трактодил! Трактодил е комбинация между крокодил и каменолом. Здравей, Мигъл! Мигъл е полусамолет и полуорел. Здрасти, Джи-Крейн! Джи-Крейн е микс от жираф и кран. Добър опит, Торч! Здравей, Тръктъл! Тръктъл е комбинация от костенурка и пожарна. Здравей, Дъмптръкс! Дъмптръкс е микс между носорог и самосвал. Страхотно, Торч! Здрасти, Кръсти! Кръсти е комбиниран рак с помощни инструменти. Добра работа, приятели! Днес научихме много превозни средства. До скоро, приятели! Вау! Хей, искаш да се състезаваме? Да вървим! О, да! Юху-ху! Имаме работа да вършим. Мерси, приятелче! Торч, бързо да вървим! Хайде, Торч! Имаме работа да вършим! Здравейте! Имаме проблем на Мартелската скала. И двамата знаете, че Тръктъл понякога не обмисля нещата. Тръктъл е на върха на Мартелската скала и няма как да слезе. И най-вероятно го е страх от височини. Техночасовник работи. Техноотверка работи. Готов ли си за приключения, Торч? Помощ е път. Да побързаме! Да вървим! Да ускорим! Хлъзгаво е! Ще трябва да внимавам! Не се страхувай! Всичко ще се нареди! Това ще проработи! Техноотверката е супер отверка! Ти го каза, Торч! Ау, не се тревожи, добре съм. Упс! О, не!
Не. Имам идея. Да се обадим на приятел. Техночасовник активиран. Технофон. Начало. Давай! Да ускорим! Побързо! Дръж се! Имам идея. Задружната работа е супер! Да се фокусираме. Полека. Чудесна работа! Сговорна дружина! Отряд Toolbox. Мисията е изпълнена. О, Доч, страхотни сме! Уау! Хей, искаш да се състезаваме? Да вървим! Здравей, Тръктъл! Как си днес? Искаш ли да научиш формите из пустинята заедно с нас? Чудесно! Да вървим! Добре, Тръктъл. Има 4 различни форми кактуси в пустинята. Постави формичката пред кактуса със същата форма. Хайде, Тръктъл, да намерим първата форма. Добра работа, Тръктъл. Намери правоъгълен кактус. Коя ли ще е следващата форма? Добра работа, Тръктъл. Намери кръгъл кактус. Да открием друга форма. Отлична работа, Тръктъл. Намери квадратен кактус. Да опитаме отново. Намери кактус с осмоъгълник.
Прекрасно се справи. Днес научи много форми. До скоро, приятели!